По света и у нас разкри незаконна схема за сделки между фармацевтични компании и лекари, които работят в болници и поликлиники. Невидимият за пациента механизъм действа последния начин. Така наречените медицински представители на компаниите стимулират доктори да изписват лекарствата на техните фирми, без значение дали именно тези медикаменти са най-подходящите за пациентите. В замяна на лекарите са давани ваучери, с които те могат да си купят различни стоки. Фирмите се отблагодаряват и като водят докторите на екскурзии по екзотични дестинации. Вижте за първи път разкритата схема, заснета с скрита камера в репортажа на Цвета Младенова. Човекът, който носи скритата камера, е така нареченият медицински представител на една от многото фармацевтични компании в България. В един свой рутинен работен ден той посещава един от стотиците лекари, с които редовно работи. Здравейте. Действието се развива в една от най-големите и важни столични болници. Една от предпочитаните и от хората от провинцията. Човекът на фирмата най-често трябва да има медицинско образование. Тук, както обикновено, той представя на лекарката медикаментът, който компанията му продава. Обяснява и какво е лекарството. Калциеви препарати, за АГ имаме неща и за очи. За децата е средното и накрая пак за възрастни. Този медицински представител е сменил 3 фармацевтични фирми. Проговаря, защото е разочарован от последния си шеф. Сменил е компанията, но не е сменил бизнеса. Ходите при докторите, наредите с пациентите, чакате се реда, ако не ви поканят. Има вариант да се видите някъде навън, или на кафе, или на обяд, или някои фирми плащате вечери и така нататък. Целта на схемата е да се повишат печалбите на фармацевтичните компании. От нея печелят и докторите, които участват. В повечето случаи представителите са инструктирани да не дават пари на ръка, защото така фирмата може да бъде обвинена в подкуп. В повечето случаи, но не винаги. Някои плащат директно в пари, други плащат в ваучери, трети ги водят на екскурзии или получават някаква предметна награда. За да изписват вашето лекарство? Конкретно лекарство, да. Тоест доктора не решава сам какво да изписва, а в зависимост от това колко пари му дава фармацевтичната компания. Има и такива доктори, които още от вратата питат колко даваш. Често за благодарност фирмите водят лекарите на екскурзии до екзотични дестинации като Сингапур и Рио де Жанейро. Екскурзиите са най-разпространени в кардиологията и неврологията, където лекарствата са скъпи. Там се бият общо за това къде е на по-интересно място да заведат, защото те вече са ходили навсякъде. Схемата е масова. Фармацевтичните фирми стимулират много лекари да изписват точно техните лекарства. Въпросът дали именно те са най-подходящите за пациентите е оставен на заден план. Не всички лекари обаче се съгласяват да участват в схемата. Някои дори лъжат фирмите, прибират ваучерите и лекуват по съвест. Затова компаниите засичат дали докторите са спазили уговорката. В този случай отчетът се прави с талончета. Първо лекарят дава талончето на пациента. С него той си купува лекарството в аптеката. Оттам му го връщат подпечатано и с прикрепена касова бележка. Като се попълни с печат и подпис от аптеката съответно или с касова бележка, пък и най-добре и двете, талончето се връща на доктора. Доктора вика пациента, дава му наградата, така да се каже, безплатната кутийка от името на фирмата и съответно прави контролен преглед, за което му се заплаща пак от фирмата. С попълненото талонче лекарят доказва на фирмата, че наистина е изписал нейното лекарство и дори, че пациентът си го е купил. Вие сте медицинско лице. Имали ли сте някога скруполи, че натискате докторите да продават конкретно лекарство, което не е ясно дали е най-доброто? Винаги. Такива има, които примерно пишат 3 вида с различни търговски наименования, едно и също като съдържание лекарство на един пациент, което според мен може да му доведе, в конкретния случай става въпрос за обезболяващо, до язва. Тази скрита професия някои фирми обучават представителите си как да действат и пред камера. Провокират ги и ги слагат в различни ситуации, например, когато докторът откаже или се заинати. Записите в последствие се анализират. На ръба на закона, етиката и Хипократовата клетва.